Evo nas na Borućo. Evo boji se. Boji se Ivana sam. Boji se Ivana sam. Boji se, ajde давай boji se. Ajde boji se, daj. Дай. Čekaj, ostavi ga da se karna kada ciska. Ma ne može već. Давай, Борисе. Борисе, стой тука. Стой на място. Копаем се, давай. Давай. Ева, Борисе. Ева. Боби. Бобка. Айва на са, баба. Айде, Боби. Айва на са. Айде, Боба. Боба. Направи една с дядото, бе. Знае, че е мал дядо. Не, бе, това е... Аз съм грозен, ама Дай. Да. Дай, Буба. Бубишчо, давай, Боби. Боби, ваня сам. Боби, тука, Боби. Тука, Боби, вай. Боби, вай. Там няма да пипаш. Боби, вай. Боби. Бобчо. Бобка. Борисчев. Ева, бе, Боби. Боби, не там. Бобка. Ева, носа.